Добро утро! Хайде, събуди се вече. Време е за приказка, човече. Утрото е вън. Ставайте от сън. Приказката днес е братска подялба, руска народна приказка. Живяли преди време сами в една къща трима братя. Един ден те отишли на пазара, купили си една кокошка, прибрали се от дома, изпекли я и седнали да я ядат. Чакайте. Рекъл най-големия. Ами, не може така. Трябва да я разделим по-братски. Съгласен съм. Казал средният. Ама как? Попитал най-малкият. Как? Аз ще взема едното бутче. Пък аз другото. Чакайте. Аз също искам бутче. Да, ама бутчетата са две. Значи не можем да я разделим. Мислили тримата какво да направят и най-накрая най-големият предложил. Слушайте. Хайде да дадем цялата кокошка на този от нас, който най-дълго издържи без да каже нито дума. Съгласен съм. Рекъл втория. Така да бъде. Присъединил се и най-малкият. Седнали тримата мъже до масата и млъкнали. Минали 2-3 часа. Никой думичка не казвал. Само гледали кокошката и прегълтали. Най-накрая най-малкият не издържал, грабнал кокошката и започнал да лапа. Ял, изял я цялата. Чакай, какво правиш? Развикал се най-големият брат. Нали кокошката трябваше да я изяде този, който най-дълго издържи без да каже нито дума? Добавил и вторият. Ами да. Рекъл най-малкият, като продължавал да се облизва. Аз спазих уговорката. Вие проговорихте преди мен. За днес това е. Театър Виле Кула хубав ден желае!